Победа и загуба регистрираха два тима на Ботев Враца в контролни срещи с Локомотив София. В обоите се играха столицата. Момчетата на Янислав Яков са родени 2005-2006 година и отстъпиха с 2 на 3. Завръчани реализираха Митко Панов с удар по диагонала и Даян Венциславов с далечен изстрел извън пеналта. Врачани имаха възможност и да спечелят срещата, но Панов и Борислав Джунов пропуснаха от удобни позиции, а веднъж и градата спаси домакините. Двобоят между формациите на Локомотив и Ботев, които играят в първенството на Ю-15, върши с минимален успех от 1 на 0 за врачани. Момчетата на Тодор Гарев диктуваха темпото на игра през целия матч. Единственото попадение в матча реализира капитанът Денис Русинов в 15-та минута след асистенция на Мирослав Маринов. Ралин Тодоров на цели градата, а на два пъти пропуски направи Русинов.